салати и плодове, които имат съществена роля за изчистването на токсините. Сякаш организмът ни напълно естествено усеща нуждата от промяна на начина ни на хранене спрямо този през зимата. При мен вече е Ружа Калчева, която е консултант по здравословно хранене, която ще ни каже достатъчно ли е да ядем повече салати и плодове, за да се прочистим, да прочистим организма си и трябва да направим и нещо повече. Здравей, Ружа! Може ли да ти, защото някакси се чувствам близка, не знам, сигурно ще ми кажеш са интересни неща. Да. Винаги след големи празници започваме диети, винаги казваме, много се храни, сега по Великден. Какво трябва да правим ние сега? Да се почистим организма. Да, не само след празниците, а по време на празниците, през всеки един ден, независимо дали е Великден или Коледа, ние трябва да се научим да се храним правилно. Тоест, организма ни няма нужда от почистване само щом е минало празниците. Да, сме препили. Да. Ежедневно, всеки ден да се грижим правилно за него, да го накараме да се чувства комфортно. Ти даваш на твоите ученици 7 стъпки за самоизчистване на организма. Какви са те? Да. В групите, които организираме, една от нашите най-основни теми е точно прочистване на организма. Преди да започнем да отслабваме и да въобще да се учим да се храним правилно, ние трябва да изчистим организма си. Както когато влезем в нов дом, първото, което правим е да изчистим. Същото е с нашето ново тяло. Добре, все едно да вземем мен. Искам да отслабна. Какво трябва да направя, за да почистя организма си и да почна вече? Първо и най-важно, ако направим асоциацията с нашата стомашно-чревна система с канализацията в един дом. Нашите тънки черва са нашите тръби в канализацията, когато нашите дебели черва са нашата септична яма. Тоест, ако ние ежедневно изхвърляме мазнини и токсини вътре, ще се задръсти. Първото, което трябва да направим е да пием много вода. Труден проблем. Да, много хора обичат, но някои не. Така. Повечето хора не пият вода. Трябва да се пие много вода, да се ядат почистващи храни, плодове, зеленчуци, бобови храни. Бобови храни, аз, например, нещо не съм много добре с стомаха. Бобовите храни направо ме съсипват. Не всички с стомаха, боб, леща, грах, любимите ми. Болки след това имам въобще. Да, затова първо ще изчистим организма, ще накараме стомаха да се успокои. Добре, пием вода. Колко вода? Колко ни го почистваме? Цял живот. Всеки ден. Ние пием вода всеки ден. Всеки ден си взимаме душ, нали? Да. Препоръчителната доза според теб, Ружа, каква е? 2 литра? Не, на 25 кг телесна маса е 1 литър. Тоест, ако ние тежим 50 кг, трябва да пием 2 литра вода. Аз съм 68. 3 литра вода. По-малко, 2 литра и половина. Добре, я да си пина малко вода. Да, пиеш вода. Очакваме другите степени. Да, това е първата стъпка, така ли от 7-те? Да. Втората, моля. Ядем салати. Включваме в ежедневието си салати. Една хубава голяма салат, така да ни започне храненето. Тоест обядваме, вечеряме, първо започвайки с една салата. Салатите имат фибри, имат целулоза. Естествено, различните зеленчуци имат различно количество. Да, салата. Да. Томати, краставици или зелена, с работи, с панак, бейби спанак, с неща. С рукола. Ядем и бобови храни. Тези храни, които напоследък българина забрави в нашето ежедневие, да се хранят в бобови храни. Много е вкусно. Бобче, изпечена фурничка, с салатка. Обичам аз лещичка с чубрица вътре с чесън. Да. Защо много хора се оплакват от когато едат бобови? Ето като мен. Защото стомаха е раздразнен предварително. Тоест, организма не е успокоен, има стомашни проблеми. Аз съм имала същите проблеми. Затова първо успокояваме. Да, аз имах проблеми от много ранна детска възраст с стомашни проблеми. Аз не ми е това отскоро. Но вече нямам никакви проблеми. Ям си абсолютно всякаква храна, без да ме дразни по никакъв начин. Защото когато организма не е изчистен, чревната система, ние събираме шлаки и токсини. Шлаки вътре в червата са ни целите и те ни задръстват нещо. Точно така. Тези шлаки само с вода ли можем да ги прочистим? С вода, фибри и целулоза. Фибри и целулоза. Да. И другото, което е, когато имаме тези шлаки и токсини в организма си, ние имаме много признаци, които ни свързваме с това. Примерно, лош дъх. Не е нормално сутрин да се събуждаме с лош дъх. Не, си не добър. Така. Друг признак е примерно умора, липса на енергия, което е много често срещано напоследък. Човек нищо не прави събота, почива си, пък е изморен. Много хора ми се оплакват от това, че със ставането се чувстват уморени.
Точно това е един от признаците. Друг такъв признак, примерно, са болки в ниската част на гърба. Всеки казва... Имам такива. Ето. И първата асоциация е не стоя права. Коя е ниската част? Долу, да. Точно. Тук ли? Да. Точно ето тук някъде имам болки в гърба и сега си мисля, че много съм се уморила, защото съм чистила. Да, но с чистенето всъщност въобще не се уморява нашето тяло. Да не го Точно затова правим тези моменти на изчистване и те са, нали, точно в пролета, в пролетния сезон изчистваме къщата, трябва да си изчистим тялото. Да. А да не говорим, че когато се събираме така в група в нашите клубове, става много забавно, защото имаме състезания. Има моменти, в които човек може да загуби между килограм и половина и 4 килограма от теглото си само от шлаките. Тоест, измерванията, които ние правим, показват костна маса, мазнини, метаболизъм в организма, вода. И примерно идва човек след един месец и вижда, че показателите му са същите. Той не е отслабнал, но изведнъж е свалил ни 2 килограма, да кажем. Да. Откъде? Точно от червата. Искам сега пак да запомня стъпките 7-те и да ви кажа след малко отношението към животинските продукти, т.е. месо. Значи почваме вода, салати много, целулоза да приемаме. Точно така. После Плодове. Ясно. Ядене преди сън. Това е много важно. Леле, това го правя. Когато ние спим, искаме организма да почива. Мама, аз съм българите за събираме вечери след 10 часа да почваме да ядем. И затова масово в българите имаме проблеми с стомаха. Аз гледам вече да си хапвам само до 7-8, обаче колко часа преди сън трябва да прекратим с храната? Желателно е 3-4 часа преди сън. До към 8-9 да хапнем и след това, ако си лягаме... Към 11-12. Нищо да не... Нещо това е. Ставам малко до хладилника, нещо да си хапне, едно бомбонче или нещо, това е много лошо, нали? Да, защото по този начин организмът цяла вечер ще усвоява тази храна, а той всъщност няма да усвои. А месо да ядем ли? Желателно е не. Месото има нужда между 8 и 10 часа да бъде усвоено вечер. Ядем ли вечер, да кажем една голяма хубава пържола, край всичко е загубено. Тя не се усвоява от организма ни. Тя не се усвоява с какво да заместим нещо месото? С риба. Риба. С риба. Добре. По-полезна е, по-здравословна. Искам да ти кажа, Ружа, че ще да го започна това да знаеш. Много е полезно и е много лесно. Защото ти че ми се успокои стомаха, тъй като аз вече каквото и да хапна стомаха ми се надува и ме боли и ми е много некомфортно, разключавам дънки, разключавам копчета, просто много лошо. Знам. Изживявала съм го също много години. Аз разбрах, че си го изживяла, донесла си ми едни твои панталони, за да покажем каква си била и каква си станала. Преди една година. Да. Само малко се тръпна, че ми трябва повече място за моите дънки. Добре, как реши ти да започнеш това, искам аз да знам. Ето това беше моето кръче. Не, това твоето кръче е да ти влизат в него. Сега да. Но ето така изглеждах аз преди една година. Този начин на хранене, който сега ти ми разкажеш за него, ти се докара до това положение, до което си сега. Много си добре. Колко килограма отслабна? 20. Не. Но това е за дълъг период от време, с много хранене и по-важното, което беше за мен е с успокояване на стомаха ми, защото на мен това ми беше по-основният проблем. Точно и аз съм така. Значи, Ружа, ако те следвам, тези 7 стъпки ще успея и аз ли? Да. Значи има надежда, уважаеми зрителки. Винаги има надежда. Салати, плодове, рибка. Какво което можем да направим, за да ускорим метаболизма си? Първото, което е да пием вода. Добре, да разбрах. Да. Всички процеси в организма ни се случват във водна среда. Трябва ни много вода. Също трябва ни движение. Движението, хората казват, нямам време да се движа. Аз не казвам да ходим на спорт или да ходим на фитнес. Разходка. Не, съвсем лесно. Прибираме се вечер от автобуса, слезем една спирка преди нашата. И ще извървим 5 минути, ще повървим. 5 пак е нещо. Да, просто е движение. Сутрин ставаме и си правим раздвижване на организма. Тоест, нали, една лека гимнастика, в която тип йога даже може да бъде. Нещо, което отнема между 5 и 10 минути. И другото най-важно е редовното хранене. Аз съм гладувала 5 пъти много. на ден. Да. И аз съм гладувала и гладувам. Кое е най-важното за нас, кое не трябва въобще да хапваме? Кое трябва да забравим за него? Първото, което е вредната храна. Фастфуд, всякакви, да не изреждам марки. Да, нямаме марки да казваме. Всички знаем какво е фастфуд. Да, храна от автомати. Mm-hmm. Нали, всякакви
такива сокове, газирани напитки. Ох, обичам газирано, някой път си купувам, да, трябва да забравя за него. Разни вафли, разни неща. Да, защото организма ни няма нужда от тези захари. Аз сега само да ти разкажа нещо смешно, тъй като вече в това предаване има много здравни рубрики, хора, с които се срещам, които казват как да се храним. И съм преди няколко дни в магазин, едно момченце, някъде 17-18 годишно, ама тялото ми е в пъпки. И си взела в ръчичката една вафла, някакви тези в някакви пликове неща за ядене, ма само аз. Това е много вредно, да знаеш, моето момче, така няма да стане с пъпки. И то така ме гледа. Малко гледам за една вафла, викам, махни тази вафла, веднага. Така че децата ни всъщност се хранят. Той си взе 5-6 продукта само вредни. Така е, да. Само вредни. И това е от семейството. И после искат да нямат пъпки, ходят после по кожни лекари, техните дават сумата и пари. Просто децата трябва да се учат вкъщи, да не ги ядат тези неща в никакъв случай. Да, защото е много по-лесно да си купи една вафла и да се даде на детето, отколкото сега да ходим до пазара, да избираме ябълките, пък да се изми, пък да се нареже. Няма време. Мързеливи майки, нали? Ружа, искам да те питам, кога ти беше най-трудно, когато започна да правиш тази диета? Прочистването или диетата, или не ти беше? Беше ми най-трудно да се науча да се храня. Това беше най-основното, да се науча, да си организирам ежедневието, така че да знам, че аз трябва да закусам, да обядвам, да вечерям, да имам междинни храни. 5 пъти на ден. Да. А твоето семейство как приемаше твоят начин на хранене? Те възприеха ли го или? Майка ми естествено веднага започна с мен. Баща ми беше много доволен, защото този път аз няма да ти си била, извинявай, много си била доста дебеличка, Руже. Направо даже. 20 кг мила. Като си гледам тъй си викам, боже, как ми е било удобно да ходя с тези крака. А сега колко си хубава, колко ти е чиста и фина кожата, това е защото едеш полезни храни и целулози и фибри, нали? Чудна си. Защото мием си чините вкъщи с вода и гъбичка, нали? Да. По същия начин си измиваме и нашия организъм с вода и червата. Да. Точно така, много разумно говориш. Обаче в група по-лесно ли се ослабва? Много по-лесно. Как трябва да живееш в тази група? Как ще живееш в тази група? Събираме се веднъж в седмицата, в извънработно време. И си говорите за това, кой... Изнасям лекция. Това е по-важната част, в която учим хората защо това всъщност е важно. Не просто защото аз съм казала или те са решили, че има 10 излишни килограма. Не. Това е начин на живот. Здравословното хранене не е само когато имаме излишни килограми. Това е начин на живот. Колко често се качваш на кантара, Руже? Вече всеки месец. Преди всеки ден, сигурно. Преди всяка седмица, да. Сега всеки месец. Но резултатите се виждат, те са неизбежни. Вече в над 20 града в цяла България имаме групи. Тоест ние пътуваме, аз пътувам всяка седмица до Добрич, което е на 9 часа път от тук. Защото има резултати хората. Много хубаво изглеждаш и изглеждаш здрава, много си приятна, Руже. Много се радвам, че ми ги каза тези неща. И аз се радвам. Но да не си остана само с доброто намерение. Аз толкова полезна информация чух, откакто съм водеща в това предаване усещане за жена и вече мисля, че е време да се взема в ръце, защото аз искам да ям бобови. Ама ми е некомфортно след това. Да, за това първо успокояваме организма, после си почнем да има седемте стъпки на Ружа. Благодаря ти много, мила, пожелавам ти успех, ще те каня пак. Може някакъв път групово да се съберем. Да, ще доведем и други колежки с още по-добри резултати. Добре. Сега ще прекъснем за малко, а след това ще посрещна моя специален гост днес. Той обича морето, пътешествията, подводните